Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Prop Hunt. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на нея, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Бате, се едно нещо с гурмуляса върху главата ми, като цъкнах този бутон. Защо? Защото знаеш колко силно почна да се чува на звънението. Не така. Знай какво мачкам. Близо си, кърпички. Ти ме мислиш за тъп, аз съм ти обиден, ще за самоубия утре. Като чуеш за дете, което се имят на 14-ти етаж, това ще съм аз. Добре. И ще плачеш. За мен ще плачеш, ще направиш клип, аз убих монстъра. Добре. Не, не бе. ОМГ. Чак, трябва да си увелича за това. Ето го, ето го, ето го! Ела тука ти малко гадно кенче! Къде си? Де, чак, ето го, ето го! Тръгва да бяга! Монстре, къде отиде бе? Бой! Бой! Оп! Мале, искам аз да го убия, аз го видях! Приятел! Стой бе! Гаден малък! Кен! Изяще го! Лезе под стълбите! Да! Не, човек, не можа да презаредя с помпата на. Леле! Къде отиде бе? Е, убиха го. Чакай да видя какво ще стане бързо. Нещо мъничко, може би кенче? Ей, тук има кенчета. Така, взимам го и готово. Така, айде, тук съм и сега какво правим? Това място е уникално! Защо не те виждам? Защото съм... Ти виждаш и мен. Чакай, ти къде си? Ми аз съм вътре също. Къде си ти? Знаеш ли кое имам притеснение, че ни виждат всъщност? А, видяхте, бе! Аз мисля, че ето тук няма да ни виждат. Чакай! Не, аз не мога да вляза, преклено съм дебел. Зе, живей мис. Добре, ще се опитам да изляза за нов предмет. Човек, това е най-доброто място на тази карта според мен. Айде, монстъра си замина първи. Това може би ще бъде най-скучният рунд, но не ме интересува, защото искам да започна с победа. 3, 2, 1! Уху! Честита победа! Хайде да се поразвижим сега малко за накрая. Ей, приятел, здравей! Хе-хе! Как ги тролнах само! Бавни клипове. Ето! Кенче! Стой тука! Как? Качва се на втория етаж! Леле, бутилка! Бутилка! Моя си! Моя си! Айде бе! Колко живот си? Не! Той ми го взе! Това не е честно! Ето, кенче, кенче! Къде, умри! Къде? Гаден кен! Стой тук! Това го цели! Ще те раздупча! Ти малко гадно създание! Как не умираш, бе? Как не умираш? Ще смей да видиш още един път пред мен, колега. Пред мен си не... Чакай, не виждам! Човек, в туалетната! Ето тук, ето тук! Гаден кен, гаден кен! Ела, ела, къде се завря? Вой, бяга на втория етаж! Се заклещи ме във вратата, бе, човек! Ти се заклещи сам, аз бях много назад! Ей, ох! Стига, бе! Вие какви сте дебелаци! Ето го, ето го! Тук е! Стой! Мирно! Гаден кен! Йес, бе! Аз го убих! Бързо, бързо, вземай кенче и да се махаме от тук. Ела да ти покажа мястото. Хайде, да видим. И ме следваш. Човек, избрал си най-тъпото място. И сега какво ще се качим горе ли? Не, ето тука. Къде няма ръпче, да сме бе? Горе, ще сме на ръбчето. Какво ръбче бе? Ето тука, виж къде съм, аз въсе ще го събориш, внимай! Къде? Омага, това също с не е толкова зле. Човек, аз ще вляза ето насам. Васе, къде изчезна? Ами разкарах се оттам. Ти ме изостави. Чувствам се предаден. Ох. Хора, хаштаг в коментарите, Васил е предател. Не съм, просто избягах. Чакай, аз ще се раздвижа малко, защото хората не идват насам. Я да видя какво става. Вай, какво е това? Не, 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 не! Рип, Васил. Защо?
Видях един да се мърда. Ела да го трепаме като се мърда. Как смее той да мърда? Оу! Пръснах го! Не бе, човек, къде... Този... Точно тук щяхме да се скриеме. Стой! Ти бе? Ами убих един преди, получих бомба. Петих се всъщност. О-о-о-о! Тук нещо мърда! О-о-о-о! Пръснах го! Кутийка! Кутийка! Стой тука! Гадна! Кутия! Моя си! Как ти го взех, човек? Леле! Не. Срамувам се, как не ти го кеснах. Вече съм на първо място с 5 убийства. Ми да, ти... само това гледаш, да убиваш хора. Hashtag Shadow убиец. Ела където ти бях казал бе, човек. Идвам. Там ли си, монстър? Там съм. Добре, идвам, затварям тази врата. Чакай. И чакай, ела. Ела от тази страна, а тук е път. Къде, как да се кача горе са? Виж какво изписа. Блъснах се в шкафче и ме убих гравитацията. Добре, аз се скрих тук. Я да те видиме, не те виждам. Къде си се скрил? На същото място и съм с едно малко женско същество, което ми скача отгоре. Покличка? Да. Айде, Василе, трансформирай се. Чакай! Този претърсва. Да видим. А, не. Много си зле. Той ни издаде. Видяте къде е. Гад! Защо? Вой, отивам в туалетната. Човек, заклещих се! Не, излязох. В коридора пред банята има ли хора? Няма никой там. Добре, излизам. Но някой се излиза по стълбите към там. Са вече има. Май от другата страна. Някаква друга бутилка подгониха. Готово, отново съм тук. Оле-ле, има човек в съседната стая. Съм мега сляпи. Започваме. Пише, една бутилка скрита зад... Въсе има много хора. Това са трима. Ох, нищо. Целта беше да се пораздвижа. Защото ми доскоча да седя там и... GG. И да се те убиеш. Буквално и сега ще спечелите, защото тия са толкова сляпи, брат, че... Има една бутилка зад вратата. Хайде. Бързо. Да ги открием тези. Тук на нашето място няма никой, между другото. Човек, намерих едно нещо и бях с... Охо! Здравей, Кенче! Къде си? Оу! Как не умря? Аз го... Не! Това, Кенче, е мое! А! Шишенце! Въй! Кво става тук, бе, стара пренаселено? Не! Тази бутилка е моя! Моя е! Не, бутилката моя си е! Кво става тук? Ми вие сте един по друг и не мога да целите бутилката. Убиха я. Това си беше чисто моя бутилка. Като стриптизьор си, който е готов да се свали робота, да покаже своите прелести. Не мога ли да танцувам? Можеш. Боже господи! Погледнете го! А, не падам. Чуваш ли го това? Този е... Ето го бе! Беше вестник по средата на нищото. Искаш ли ставим следващия под вестник? Не. А, пастърма. Взимам си я. Кво ще я правиш? Ще я ямка, какво ще я правя? О, чакай, ще изпека. Браво, чудесно, монстре. Оба. Изтърфая, вземи нова. Ужас. Абе, и що е, тук е чистено. А, е, човек, това ще стане толкова вкусно, леле. Мръвката. Ужас. Някога ял ли си през живота си печено зеле? Мръкни се, бе. Сега ще видиш. Гледал съм едно предаване, където пекаха зеле. За някакво ястие изглеждаше ужасно и няма да го ям такова нещо никога. Печена кола. Ужас. Е шведска маса тук. Къде ми е пастърмата? Ела тук. Майко, бърк, мила. Правя си барбекю. Кола, зеле. Ооо, диня бате. Това ще стане пълна помия. Клещих се. Това ще стане мега вкусно, човек. О, да. Ака? Разпадна се! Дорито си. Няма как без дорито си.
Хляб, хляб, хляб! Точно това се опитвам да взема. Една франзела човек, сигурно е с чесънче вътре. Всичко. Ооо! Е човек, това ще стане мега вкусно. Монстъра е шеф. Бургер! Надни! Ех, рибката, рибката. Какво е скара без риба? Айде! Не ще... Ти карен фанзел. А, ето. Как го заклещи? Какво? А, зърнена закуска. Как не? Направихме най-вкусната закуска. Вестник. Кой не яде вестници? Хайде! Бон апети! Стига толкова. Не, ти го си стига толкова. Чайник трябва да сложи. А, умар. Ела тук. Такова нещо не съм ял и де. Аз не съм ял, но мисля да ям някой път. Всичко падна. Не, бързо спасявай барбекюто. Стой вътре. Стой вътре. Добре. Приема се, вестника е готов по-бързо от другите неща, така че да отвънка няма проблем. Няма. 4 секунди ще сложи сок. Мръдни стол. Не, сока няма да се изпече. Време. Бързо, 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 бързо. Айде, готово. Добре, приемаме, че... А, ето. Сок фламбе. Ох, чай сана, какво да стана? Трябва ми нещо мъничко. Ще вляза в кухнята. И ще станеш на умар. О, не, станах нещо друго, по-вкусно. Селка. Не. Бургер. Да, гаден бургер. Каза гаден бургер, а ти ядеш всеки ден бургери. Тихо са, това са подробности. Хора, аз се храня здравословно. Васето яде всеки ден, божи, гадни бургери от Макдоналдс. Не го е срам. Аз тук на салати. За да си пазя здравето. Не като... О, не! Не! Монстър е! Човек! Ужас! Монстър е човек, ужас. Знаеш ли, че ти се размина с мен? Гледай го как се връща на втория етаж. Какво търсиш тая стая? Не се качвай на дивана, ей! Ще го нацапаш! Към да си взема картината от Пикасо. Е, къде ще я носиш? Ей, върни се! Чамек от тук. Видях! Да, знам, че си чашкава се. Рип! Нося ти подарък, ще те примами, сигурен съм ти... Ти столовете! Е, подарък само за теб. Само трябва да се покажеш къде си. Виж, какво ти носи? Мечтата на всяко дете. Монитор от 90-те. Къде си, Василие? Ооо, гад! Гад! Не! Не! Той ме издаде! Ох, чух някой да стреля с помпа. Я отиди на камината. Отиди пред камината. Там съм. О, дръвце! Какво дръвче, бе, майко? Леле, дръвче. Отиди сега в кухнята и вземи един... Румар. Защо? Така. Вземам го и... И отиди пак пред печката. Пред камината. Отивам. И го сложи вътре. И какво да го правя? Ти рецепта за умар ала монстър. Абе! Сега се върни и вземи хамбургера. Искаш ли да ме убиеш? Това е единствената тайна, за да ме намериш. Бързо казвай! Отиди и вземи хамбургера и го сложи него в камината. Добре. Така, Доритус. Време е за Доритус. Малко Доритус, без Доритус нищо не става. Имаме проблем. А, ето ги. Добре. Открих ги. Готово и те са вътре. Освен Доритус. Зелк. Розово зеле или зелено зеле? Зеленко. Така. Да сме по-българи. А, така. Готово. Сега се върни и е време за последните няколко съставки. Да. Аля штоль. Столче. Окей. Сложи столче. И после една франзел. Мале, той стола се запали. Нищо, това е целта. Печен стол. Не си ли ял? Готово. И сега какво франзела? Е... Франзела. Ах, забравих най-важното. Така, готово, готово, франзелата е тук. Забравих най-важното.
Зърнената закуска. Как айде може монстър... Чоко Рингс! Идват! Да, да, да. Как може Омар аля монстур без зърнена закуска? Хайде, казай сега, готово. Това е, ли е чакай, рецептата? Чакай, още минута и 45 секунди, ма трябва да се... Абей! Сега отиди, вземи една саксия и я сложи вътре, за подправки. Понеже нямаме пиперчета и такива неща, ще ползваме растение. Не ми дава да вдигна саксията. Добре, до бута я, до там или... Ето тази малката можеш да я вземеш. А, добре. А, така. Хубаво да се изпече навътре. Готово. Препече се, чакай. И сега искаш да ти покажа какво ще стане. Какво? От тази вкусна, вкусна манджа. Изчакай я само да се попече. Още 20 секунди. Кажи ми къде си! И сега последната съставка трябва да бъде сложена, за да се получи. Искаш ли ти кажа каква е? Бързо! Искаш ли ти кажа каква е тя? Обич! Сункай камината и монстъра ще се появи. Готово! Монстъра излиза от камината. Ето го! Гаден кашон! Забравих наденичка, бе! Ааа, стига са! Не стига, че си улизах монитора, пък и наденички! Ти веро ли го лизна, бе? Е, не! То даже ти написа гей. Буквално за тебе се отпаси. Абе! Проблема е, че ако искам да се отклещя, трябва да гледам някъде, където има пространство. Аз съм се заклещил и не мога да погледна буквално на никъде. Около мен има човек, който обикаля и... Не! Мале, една гадна бутилка ще ми издаде. Моля ти се, не идвай насам. 3, 2, 1. Аз съм в стая с генератор. Генераторче. Точно. Ако ме намериш, моля те пощади ме. Да, ти пощади ли ме, като ти показах кутийката? Аз целунах монитора си заради теб. Ще го целунеш пак заради мен, не бой се. Никога. Звук мога да се ориентира, значи. Мерси. 5, 4, 3, 2, 1. Уоу! Къде ти генератор, бе? Спечелих игра, в която буквално не се мръднах и бях заклещен през цялото време. Ох, мене ме видяха! Не! Беше ли ти тази така? Бързо! Бързо нещо друго! Искам нещо друго! Не! Боже господи, затвори се! Нещо, нещо! А така. А ти? Аз намерих място. О! О! Май си измъкнах! Yes! А така! Давай нагоре, монстъра! Давай, изчезни от тук! Гледайте го, монстъра, какъв гаден убиеце! Седи там и стреля! Разкарай се от тука, гадина! Като някакъв таен агент си. Але, остави този контейнер или там каквото е. О, къде тръгна? Върни се! Я да видиме колко време ще му отнеме, за да ме намери. Много аутистично нещо. И си... И виждам някакви малки неща, но не мога да ги... Ти ли си тази чудесия тук, бе? Какво правиш там? А баш че ли си в тази стая, ме гледаш през прозорец? Не, през... върни се при мен, монстъре! Къде тръгна? Бургер! Намерих си бургер. О! О! Се не пич! Не, не се качвай нагоре, моля ти се, върни се при мен! Знаеш какво ти верно си долу? Не съм долу. Какво правиш? Защо блъскаш? Къде си? Какво правиш, бе, човек? Ще разруша семейството, ще го разруша. Къде си? Аз знам, че си там. Не бой си, си се стъкнал някъде и не те виждам, защото си нуп. Не съм се стъкнал. Ти отново ме покри. За пореден път. Не може, аз не съм толкова некадърен. Ти... Махни се, бе. Напротив. Я да видиме дали ще се усетиш. Леле мале! Леле мале! Как ме лъжи? Здравей! И с Богом! Няма... Е, уби ме! Гадина! Добре, че ти казах и че мръднах. Ама че си гаден, ти там скрил се. Здравейте, какво здравейте, бе? Хората, тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден
Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че бяхте. Бабай!